Безопасната игла. Отговарям на ваше запитване. Тя е малък страж, древен символ на защита, който отваря път за светлината и спира всичко, което идва с неправилна енергия. От години се вярва, че иглата закопчава аурата и не позволява пробойни, уроки, завист и насочени негативни мисли да проникнат в човека. От какво предпазва? Иглата пази от завистливи погледи и тежки емоции, които се залепват, енергийни пробиви при срещи, общуване, работа с хора, несъзнателни и съзнателни негативни намерения, магии и недобро око, източване на личната сила и нарушаване на твоя енергиен ритъм. Тя действа като малък щит, който отблъсква ниските вибрации и поддържа вътрешната ти чистота и сила. Къде и как да я носим? Най-силна е, когато е скрита, от вътрешната страна на дрехата, около сърцето или слънчевия сплит. Трябва да е закопчена, за да затваря енергията и да пази полето стабилно. Ако я носиш в чанта или джоб, постави я в малко платнено пликче. Това засилва намерението. Иглата като домашен пазител. Поставена от вътрешната страна на пердетата, тя пази дома от лошите очи на гости, които носят завист или тежка вибрация. Иглата улавя негативния поток още на прага и не позволява енергията на чуждите хора да остане в пространството ти. Това е древен трик на старите лечители, прост, но много силен. Как да я активираш? Преди да я използваш, прошепни: нека тази игла пази пътя ми чист, дома ми защитен и сърцето ми спокойно. Да отблъсква всичко, което не е мое. Иглата работи тихо, без да се натрапва. Тя е напомняне, че светлината ти е силна, а защитата идва, когато я призовеш.